китайските коли били бокуци, китайските коли не ставали. Вижте кола, който е 5 метра и 4 см. Това е флагмана на марката NIO ES9. Автомобилът разполага с 4600 вата звучителна система с цели 47 говорителя. Също така разполага и с системата SkyRide. Това е система, при която автомобила, името го подсказва SkyRide, автомобилът може да се движи буквално като в облаците. Тоест, едно се возите на самолет чрез над 1000 сензори, които реагират над 1000 пъти в секунда. Тоест, вие се движите и съответно автомобилът реагира спрямо пътната обстановка. Това нещо е брутално. Друго интересно за автомобила е с системата, която е за подмяна на батерии, също BAS. 502 кВт, 600 км пробег. Нека да видим как е вътре. Интересен малък волан. 47 говорителя, пак казвам. 4600 вата система. Като караш такава кола, много често се возиш отзад. Нека видим как е отзад. Бродерия, уникална кожа, навсякъде изключително качествени копчета, още говорители, разбира се таблетите. Тук за разлика от предния модел няма този телевизор, който е отгоре. И нека видим. Това явно си е пепелника. В общи линии този автомобил е създаден, за да се возите отзад до някаква степен, но отпред също е страхотен. Разбира се, свети в силно, това означава, че разполага с система за автономно шофиране. Щом колата по пътя се види, че свети в силно, това означава, че тя се движи сама. Пак казвам, 5 метра и 40 см, брутален автомобил. А знаете кое е най-интересно? Най-интересна е цената. Този автомобил струва 80 000 евро с батерия, а без батерия може да го купите за 66 000 евро. Мисля, че китайците вече могат да правят автомобили и за мен дори са минали вече и немските лимузини.